Писна ми. Миех косата си сутрин, а на следващия ден тя пак беше мазна. Беше пълен кошмар. Избягвах да си пускам косата, защото изглеждаше ужасно. Опитвах шампуани, домашни рецепти, скъпи продукти, но познай какво? Нищо не работеше. Омазняването зачестя и точно тогава се случи най-страшното. Косата ми започна да пада. Паникьосах се. Всеки ден виждах повече и повече коса на възглавницата, на четката, на пода. След като проучих ужасно много за косопада, попаднах на едно специално масло. Бях вече на дъното и реших да го изпробвам. И няма да повярваш какво се случи. След седмица често ползване, косата ми не се омазняваше толкова често и косопада ми намаля. Говоря за почистващото масло S1 на италианския бранд Джомат. И най-хубавото е, че е 100% натурално. Но тогава стана нещо